Здравейте отново, Иво от Pump My Bike, оператора ми е в почивка понеделник, затова сам тук нагласен и се навеждам за камерата. Да покажем два калника на Бързо, това са на Radon Reasel Design. Принципно скъпички тези калници, от рода на трябва ги продавам на 35 лева и затова не ги зареждам често, зареждам само когато има добра цена и яките шарки. Сега тези двата имаха цена, по 12 лева съм ги пуснал, което е доста добре според мен. И ще ви ги покажа на камерата. Ще зумна. Така. Както виждате, това е Reasel Design. Имат много яки шарки. Имаш един с гола мацка, много исках да го взема, обаче нямаше цена още. Ще го дебна цяла зима, честно ви казвам. Този е Japan. Има червено такова чудовище, доста странно и ефектно. Не знам как ще стои на колело, честно казано, но определено е нещо различно. Това материалът е хубав, имат си предварителните дупки, нали, за отстранение на вилката и за отгоре на арката. В кутията си има инструкция как да го сложите, т.е. в картонена кутийка идват. И вътре, ето, има 4 опашки. И то от дебелите хубавите опашки. И какво е това? Не знам. Available Teams, явно всичките теми на тези хора, които го правят, са показани като рекламни. Тази марка имат доста така ефектни неща валят. Ми ще се опитваме да зареждаме повече, но естествено няма смисъл да заредим нещо безбожно скъпо и никой да не го купува. Това е единия, това го показвам, Japan. Така изглежда. Ще го зумна малко. Уникален си е, честно казвам. Взел съм 10 броя за проба. Така че някой път се случва така да взема нещо 10 броя за проба и да се продават много бързо и после не може да го заредим, така че се възползвайте, защото не винаги го има. Другият е зелен цвят, той е по-изчистен, но пък знам, че това зелено се харесва. Сега ще го извадим него да го видим. Ето така изглежда, той е по-лъскав, но има доста колела в този цвят. Има и малки изрезки тук отляво, дясно. Ляво, предполагам да минават броните на жилата в тях, което е удобно и също изглежда доста ефектно. Надявам се видеото да ви покаже добре изкрящото зелено и да прецените дали ви пасва на велосипеда. Като гледам, това са калнища, тежат 30-40 грама, имат си опашки в комплекта, доста така свеж артикул, с който да си разнообразиш колелото, ако искаш ефтино да докараш някакъв цвят. И това е от мен, Иво, до следващия продукт, който ще измисля да ви покажа.